Денят е 15 август годината 1977. Докато преслушвал записите от последните няколко дни на голямото ухо, което е радиотелескоп в щатския университет в Охайо, Джери Еман чул ето това. Въодушевен от това какво е чул, написал вау на листа до самия сигнал. Откъде идва този сигнал? Не знаем. Никога повече не сме го чили, но пък ни кара да се замислим, сами ли сме. В познатата Вселена има над 100 милиарда галактики. В една от тях, нашият Млечният път, има над 100 милиарда звезди и много повече на брой планети. На една от тези планети, Земята, има живот. Ако трябва да търсим живот на друга планета, може би трябва да започнем с този живот, който познаваме. В цялата Вселена знаем само за един живот, този на Земята. И затова трябва да започнем от тук. Знаем, че животът на Земята се зародил във водата, което означава, че водата е една от основните съставки за живот на друга планета. Знаем също така, че тази вода трябва да бъде течаща, което означава, че не трябва да бъде твърде горещо, защото водата ще се спари, не трябва да бъде твърде студено, защото водата ще замръзне. Това пък означава, че тази хипотетична планета трябва да бъде на подходящо разстояние до звездата си. Имаме термин за това и се нарича обитаема зона. Земята е в точно тази обитаема зона. Планети, които се намират в тази обитаема зона, не са направени от газ и са с маса близка до тази на Земята, се наричат екзопланети. И до момента има над 4300 потвърдени такива. Проксима Би е планета, която се намира в орбита на Проксима Кентавър, червено жиле, което всъщност е най-близката звезда до нашето Слънце. Само 4,2 светлинни години. Планетата е с маса 1,3 пъти тази на Земята и се намира на 7 милиона километра от нейната звезда. Едва 5% от разстоянието между Земята и Слънцето. Една местна година там всъщност продължава около 11,2 земни дни. Но въпреки, че се намира толкова близо до Слънцето си, също се намира в обитаемата зона. Причината е, че червените джуджета са много по-бледи звезди и т.е. са много по-студени. Какво чакаме тогава? Палим ракетата, отиваме на Проксима Би и виждаме дали има живот. За съжаление, не е толкова лесно. 4,2 светлинни години не изглежда много, но светлината пътува много бързо. Всъщност е най-бързото нещо във Вселената. Слънцето е на около 150 милиона километра от нас. За да достигне до нас на светлината и трябват около 7 минути. 7 минути. Тоест, ако Слънцето изчезне сега, ще разберем едва след около 7 минути. Хелиус 2 е най-бързото нещо, направено от човека. Успява да запише рекордната скорост от 240 км в час. Ако използваме тази скорост и построим кораб, който да се движи с тази скорост и да бъде постоянна, за да достигнем до Проксима Би, би ни отнело около 19 000 години. Само ако технологията не беше достатъчно развита, за да построим кораб, който да се движи с скоростта на светлината, щяхме да достигнем до там само за 4 години. За съжаление, нищо, което има маса, не може да се движи с скоростта на светлината, но пък теоретично е възможно да се движи със скорост близка до тази на светлината. Един от най-обещаващите методи са светлинните платна. Наречени са така, защото са точно като платната на платноходките, но вместо с вятър се задвижват с светлина. И по-точно с мощен лазер от тук, от Земята. Breakthrough Starshots са едни от основните кандидати, които работят по този въпрос. Дизайнът на тяхното платно е с размер от 10 квадратни метра, тежащо само 1 грам. За сравнение, това е по-леко от монета. Според тях, тяхното платно ще може да ускори 20% от скоростта на светлината и ще достигне до Proxima B само за 20 години. Но ние няма как да отидем с това платно, защото то трябва да бъде изключително леко, за да достигне тази скорост. Човешки крак няма да стъпи скоро на Proxima B, но пък има друга планета в нашия двор, на която може би има живот или може би е имало живот и най-вероятно човешки крак ще стъпи там в следващите 10 до 20 години. Говоря за Марс, разбира се. Илон Мъск и неговата компания SpaceX работят сериозно по въпроса. След като промени индустрията с ракетите си, които като ги изпрати веднъж, се връщат обратно, т.е. може да се използват отново и отново и отново, нещо, което NASA се опитваше да направи с години, сега той работи по една друга ракета, която той нарича Starship. И това е корабът, който ще изпрати хората до Марс. Интересното е, че според него това ще се случи до 2026 година. Но нека да се върнем на извънземните. Можем да намерим извънземни там. Все пак Марс, точно като Земята, има атмосфера, има сезони. През 2017 година NASA официално потвърдиха наличието на течаща вода, което е основният фактор за живот на една планета. Може би ще намерим, може би не, но не очаквайте малки зелени човечета. Най-вероятно животът на Марс би бил видим само под микроскоп.
но това задоволява само учените. Да, потвърждава, че има извънземен живот на друга планета, но ние, обикновените хора, ние не искаме да виждаме някакви микроби. Ние искаме истински извънземни, интелигентна форма на живот. Добре, ако не можем на Марс да видим такава форма на живот, всички други планети са на изключително далече, за да може да отидем да ги посетим, да ги видим дали има такъв живот. Не може ли просто да им се обадим, да им изпратим съобщение? Можем. И сме го направили. W2XK, an experimental transmitter of the National Broadcasting Company. Земята излъчва своите радиотелевизионни вълни още от началото им. В момента те образуват един балон около Земята, който с диаметър около 200 светлинни години. Ето така изглежда този балон в сравнение с Млечния път. Всяко едно извънземно в този балон може да лови нашите сигнали и да види някои от първите ни неща, които сме излъчвали въобще. Но тези сигнали не са пуснати в космоса за други същества да ги видят. Те са направени за нас, за хората тук на Земята. Но как бихме се свързали с нещо, което не знаем дори как изглежда? Какво ако те нямат същите сетива като нас? Какво ако те не могат да видят или да чуят съобщението? На какъв език бихме го написали? Смята се, че езикът на Вселената всъщност е математиката и физиката. Ако търсим интелигентна форма на живот, най-вероятно биха открили поне основните закони на физиката. И въпреки, че радиовълните са най-бързият начин да доставим съобщение до друга цивилизация, има лимит на това какво може да не кажем. В момента има 11 неща, направени от човека, които са извън слънчевата система. Може би след стотици хиляди години друга цивилизация би ги намерила и би променила живота им като цяло. Сложили сме няколко специални съобщения на тях. Например, на борда на Пионер 10 и 11 има плаки по дизайн на Франк Дрейк и Карл Сейган. Знам, че изглеждат просто като рисунки, но ето какво означават. Не може да използваме каквито да е мерни единици от тук, от Земята, защото всички те са измислени от нас, хората. Надяваме се, че техните учени биха разбрали, че това е водород, най-разпространеният газ в Вселената. Веднъж, на всеки 10 милиона години, електронът на атома на водорода променя посоката си на въртене. При тази промяна се отделя малко енергия с дължина на вълната от 21 см и период от 0,7 наносекунди. Това ни помага да разберем останалата част от съобщението. Най-отдолу имаме модела на Слънчевата система и пътят на пробата откъде е дошла. Жената тук е описана в двоичен код, че е 8 от тези единици. 8 единици по 21 см прави 168 см. Това тук ни показва къде се намираме в галактиката. Ние сме в средата и всяка линия показва разстоянието ни от различни пулсари в Млечния път. Пулсарите са неутронови звезди или бели жижета. Извънземна цивилизация би могла да изчисли къде се намираме и да ни посети. Да ни дойде на гости. Тази карта обаче може да накара да се чувстваме малко незащитени. Представете си да се напишете адреса в Facebook, за да може целият свят да го види и да ви дойде на гости, без значение да ви мисли добро или лошо. Звучи ми страшно. Но правейки това всъщност може би показва, че ние сме дружелюбни. Не искаме да воюваме с тях. Никога не бихме го направили, ако нашата цел беше война. Може би било малко разочароващо за извънземните след цялото това домашно, което са свършили, да не намерят нищо, освен малко информация за къде се намираме и добре за това е. Затова сме изпратили част от човечеството. Voyager 1 е най-далечното нещо направено от човека. На борда му има една специална плоча, която съдържа част от човечеството. Веднага, щом пусне плочата, чуваме ето това. Поздрави на различни езици. Също така и някои от най-красивите звуци на планетата ни, както и музика от целия свят. Включително и българската песен Излело е Делю Хайдутин в изпълнение на Валя Балканска. Разбира се, няма как да ги оставим без домашно, все пак трябва да им покажем как работи плочите, как да се пуснат. И това е показано ето тук. Виждаме водородният атом, който ни дава мерната единица, както и картата ни за позицията на Земята. Но тук виждаме снимка на грамофонната игла, поставена правилно. С информация, която ни казва, че иглата трябва да направи пълна обиколка за 3,6 секунди и трябва да отнеме 1 час за цялата плоча. Ако обърнем плочата на другата страна обаче, чуваме ето това. През 1977 година не сме имали добър начин, чрез който да съхраняваме снимки, за да ги изпратим в космоса. Претирани снимки не са добър избор, защото първо, че са допълнително тегло и второ, не се знае колко време биха издържали, а искаме те да издържат хиляди и хиляди години.
Учените трябвало да бъдат изключително креативни за това как да изпратим снимки в космоса. Те са успели да ги кодират в звукови вълни, които след това интелигентна форма на живот може да ги декодира и да види снимки от тези на Земята. И точно това чувате вие тук. Това са снимки от Земята. А това тук са инструкциите на това как да се декодира. Същата плоча е била изпратена и на Voyager 2. Но освен снимки, хубава музика и хубави звуци, тогавашният президент на щатите Джимми Картер е написал едно специално писмо, което също било изпратено с тях. Ето как звучи то преведено на български. Споделяме това съобщение в космоса. Най-вероятно ще оцелеем милиарди години в нашето бъдеще, когато нашата цивилизация е променена из основи и може би земната повърхност напълно променена. От 200-те милиарда звезди в галактиката Млечния път, някои, може би много, имат населени планети и космически цивилизации. Ако една подобна цивилизация попадне на Voyager и може да разбере тези записи, това е нашето съобщение. Това е подарък от малък далечен свят. Знак на нашите звуци, нашата наука, нашите снимки, нашата музика, нашите мисли и нашите чувства. Ние се опитваме да оцелеем в нашето време, за да живеем във вашето. Надяваме се някой ден, след като сме решили проблемите, пред които сме изправени, да се присъединим към обществото на галактическите цивилизации. Тази плоча представлява нашата надежда и решителност и нашата добра воля в огромната, страхотна вселена. Звучи ми доста плахо. Но все пак не знаем до кого го изпращаме. Не знаем дали съществата, които ще видят това съобщение, ще дойдат тук и ще се опитат да ни завладеят или просто ни отговорят с здрасти, ние си мислихме, че сме единствените. Но всичко това не отговаря на основния въпрос, който е: има ли друг живот, освен този на Земята? Както вече споменах в началото на клипа, Вселената ни е изключително огромна и да си мислим, че друга форма на живот не може да има, мисля, че е малко егоистично. Това не значи, че те трябва да съществуват в момента. Скалата на Кардашев е нещо, което често се споменава, когато говорим по тази тема. Това е скала, която казва колко напреднала една цивилизация. Тип 1 е цивилизация, която може да освои енергията на планетата си. Всички урагани, всички цунамита, всички ветрове, всичко, което има някаква енергия на нашата планета, ние може да го освоим и да го използваме. Тип 2 е цивилизация, която може да освои енергията на Слънцето си. А тип 3 е цивилизация, която може да освои енергията на цялата галактика. Такъв тип цивилизация би бил неразличим от богове. Нека да не забравяме, че Земята е сравнително нова като планета. Но има звезди и планети в Млечния път, които са много по-стари от Слънчевата система. Ако на една от тези планети се е зародил живот, до момента би трябвало да завладеят галактиката. Но въпреки това няма никакво сведение за какъв си да е друг живот, освен нашия. Което е парадокс. Парадокс на Ферми. Големият филтър е много важна част от парадоксът на Ферми. В случая филтър е бариера, която е много трудна за прескачане от живота или от която да е цивилизация. На Земята вече е имало няколко подобни филтри, като например ледената епоха или пък астероидът, който почти е избил целият живот на Земята, както и много различни болести, като чумата, например. Но тези филтри не са сложили край на живота на Земята. Големият филтър е бариера толкова трудна за преминаване, че би унищожила абсолютно всеки един живот. И ако такъв филтър съществува, това е нещо, което е довело до унищожаването на всяка една цивилизация до момента. Може би дадена цивилизация нараства изключително бързо и се самоунищожава. Веднага давам за пример глобалното затопляне, което е в резултат на бързият индустриален растеж. Може би друга цивилизация създава някаква форма на изкуствен интелект, който след това решава да унищожи създателя си. А може би една от по-ранните цивилизации направила достатъчно, за да бъде тип 3 цивилизация. И сега контролира цялата галактика и я наблюдава за други цивилизации, които напредват прекалено бързо и ги унищожава преди това случай. Много въпроси изникват, когато се говори за живота извън Земята. Но може би основният въпрос е: защо? Защо въобще търсим живот извън Земята? Как това ще ни помогне? Нека да се концентрираме тук, на Земята, нашите проблеми, които имаме в момента. Нека да не се занимаваме с извънземните, така или иначе, дори да намерим, няма да може да говорим с тях. Дори няма как да идем при тях. Има много причини, при които търсим живот на друга планета. Някои от тях са, може би, защото ако тази друга цивилизация е много по-напредна от нас, можем да научим нещо от тях. Може би за тях струната теория е нещо, което учиш в четвърти клас. Ако пък извънземни дойдат тук на Земята, означава, че са измислили някакъв начин за пътуване из космоса, който, нали, ние все още не знаем, може би чрез червеви дупки или нещо такова. Във филма Arrival главната героиня научава езика на извънземните, който е подарък от тях. Този език я превръща в нещо като 4-измерно същество, защото тя получава достъп до четвърто измерение времето. Може би извънземните биха отговорили на това
откъде идва живота на Земята. Как биха изглеждали? Ако изглеждат като нас, подобни на нас, имат очи, носове, уста, може би идваме от едно и също място, а може би живота се зародил на една планета, още в сформирането на самата галактика. И след унищожението на тази планета, оцелелите микроби са се возили на астероидите и населили цялата галактика. Но според мен, основната причина, при която търсим живот на друга планета, е и същата причина, при която ние човечеството сме достигнали тук, където сме сега. Търсим го чисто любопитство. Без значение какви ще бъдат последствията, самият факт, че ще се отговорим на още един въпрос, е достатъчен. Особено ако този въпрос е сами ли сме. Благодаря, че гледахте. Здравейте, премиум зрители! Вие сте премиум зрители, защото са останали с края на самото видео. Така че, благодаря ви изключително много за това. Това видео ми отне изключително много време да го направя, но съм изключително доволен от това какво се получи. Надявам се, наистина много да ви е харесало. Но има някакви неща, свързани с това видео, които искам да спомена. Анимацията, която видяхте още в началото на клипа с Слънчевата система, аз съм си я направил и всъщност този модел на Слънчева система там е в размер с, нали, някакви микроскопични неточности, в размер на това какво представлява реалната Слънчева система, като разстояние говоря и като размер на самите планети в сравнение с други. Това беше също много интересно, нямаше нужда да го направя, защото целта просто беше да покажа, че Земята беше в обитаемата зона. Но след като го направих, така реших това да бъдат тениските за този месец, за следващия месец, така че може да ги намерите долу в линка в описанието и да ги видите как изглежда точно. И ако ви харесат, просто да си ги купите. Както знаете, това е лимитиран мерч, ще бъде тук само за един месец. Друго много важно нещо е това как вие може да подкрепите канала ми. Разбира се, винаги може да се абонирате, ако не сте се абонирали, може да харесвате тези видеа, да ги споделяте, е много важно също така. Но ако имате възможност да подкрепите канала финансово, може да направите като се присъедините в моя акаунт в Patreon, в който и да е левел, имам 3 левела. Pioneer, Voyager и New Horizon. Зависимо от това кой левел си изберете, получавате различни неща. Най-малкият левел получава моите благодарности, че подкрепяте канала с каквото вие можете. И също така достъп до месечни видеа на живо, които ще е нещо като Q&A. Вторият левел също има достъп до тези лайв видеа. Също така специални полове, които ще бъдат правени от време на време в Patreon. Те ще могат да гласуват за тях, както и фен реквест, на които, примерно, ако искате някаква определена тема, може да напишете и ако избера, вие ще бъдете споменати в самото видео също така. И едно от най-добрите допълнения, които мога аз, поне така мисля, че мога аз да направя, това е да има и по едно допълнително лайв видео, което всъщност ще бъде някакъв вид урок или ще ви уча нещо. Може да бъде нещо свързано с обработка, ще бъде свързано с това, което аз правя. Може да бъде за обработка, може да бъде за бизнес, как да си, нали, да си започнем бизнеса, да говорим с клиенти, как да си образуваме цените. Това ще бъде подходящо за хора, които се занимават с креативни неща, като дизайн, видео, фотография и така нататък. Така че може да го проведете. Някой, който иска да бъде New Horizon level, там всъщност, освен всички тези неща, имате няколко допълнителни неща, като най-голямото е, че получавате всеки месец тениска или мърч, някакъв мърч от мене, някои behind the scenes неща и други куп неща, които дори не са описани там, просто от време така ще ги пускаме. Слънчевата система, която направих, ще може да си стегнете от там като wallpaper. Сега ще бъде пусната за абсолютно всички, които са там в Patreon и по-нататък ще бъде повече за хората, които са втори и трети левел. Това беше от мен. Не забравяйте да натиснете камбанката след като сте се абонирали, защото така казват на YouTube, че ви искате да гледате тези видеа и просто ви известяват. Така че, благодаря много. Чао!